първите съприкосновения с Коста Рика. Много шантаво. Само за висшата класа в обществото, не за всички. Най-безопасна в Централна Америка. You speak English? You speak English? Тук навсякъде е някаква жестока пачанга. Бири лама. Бавни са, мудни. Гуантанамера. Буда вида, френдс. Welcome to Costa Rica. Здравейте и добре дошли в моя канал! Макар и с известно закъснение, с днешния епизод поставям началото на поредицата видеа от Коста Рика. Виждам, че тези тествата много ви харесват, затова тук е момента да издам, че освен всичките ни пътувания заедно по някои от най-екзотичните и страхотни места по света, те първо ще има още много различни и интересни видеа, в които ще включим и теслата, ще пътуваме с нея и с други тесли и ще се случат още много интересни неща, но това съвсем скоро. От тук започва Коста Рика, от столицата Сан Хосе, където отидохме за един ден и където дали си заслужава, ще разберете на края на това видео. За да не изпуснете всичко това, което казах до момента, ако не сте се абонирали за канала, се абонирайте. Цъкайте и камбанката, бързо е, лесно е, не ви коства нищо и даже е безплатно. Ударете и лайк, ако ви хареса и напишете един коментар тук в YouTube под това видео, на който аз ще отговоря и за който ще ви бъда много благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, с които пътувам навсякъде, както и на фотосинтези за техниката, с която разполагам. Ново видео в моя канал има в понеделник, а всички знаем, че понеделник е деня след. Така че след неделя, в понеделник новото видео. Днес е понеделник и това започва сега. И добро утро от Канкун. Днес е последния ни ден всъщност в Мексико. Ще дойдем пак на много по-различно подтип преживяване, нощен живот, лодки, партита и така нататък. Сега видяхме по-туристическата, историческата му страна. Аз лично много харесах. А сега тръгваме към Коста Рика. Предвидете си, когато пътувате на вътрешни полети в Мексико, задължително доста време, защото има много големи опашки и са много бавни. За последно сме на мексиканска земя. Отиваме към полета ни за Сан Хосе, Коста Рика. Казваме адиос, Мексико, вива на Мексико. Беше много яко. Хочи на тебе хареса. И вече официално добре дошли в Коста Рика. Полета беше много студено. Неадекватно студено беше. Почти един час. Сенто и Хорхе. Буда вида, френдс! Я! Welcome to Costa Rica! Буда вида! Thank you so much! Часа е 2:30. Най-после стигнахме в хотела. Искам да се настаним, се изкъпим, пием вода. И първите съприкосновения с Коста Рика са, че по принцип в хотелите не слагат вода в стаите. Нищо след 10 часа не работи. Единственият вариант, който ни казаха, че може да си вземем вода е чрез приложението за доставки. Все още нямаме интернет, нямаме приложението и стана сложно. Излезнахме пеша да търсим дали продават и се оказа, че всичко на всичко има 4 бутилки вода, които са по колко лъчо? $9.40. $10.40, малка водичка, бройката, ако искаш. Пура вида. Пура вида, да. Та така, това са първите впечатления. Часът е 5 след 2 полета. Забавиха ни тук, когато кацнахме. Нямаше и вода. Коста Рика започва екзотично. Дремваме малко и сутринта ставаме, за да разгледаме Сан Хосе. Лека рош. И добро утро от Коста Рика. Може да се каже, че се наспахме. Сега отиваме към централния пазар. Тук навсякъде е някаква жестока пачанга. Времето леко захладнява. То тук постоянно се мени е някакво такова. Добре, аз не знам колко е безопасно, всъщност така си развявам камерата, ама
за сега си мисля, че окей. По принцип водят Коста Рика като най-безопасна в Централна Америка, ама надо да се уверим в това. Абе, бая живот тук в Сан-Хосе. Събота е събота, да. Когато влезнахме в мобилния оператор, служителката се изненада, така попитам, а вие защо сте дошли в Коста Рика? Беше много изненадан и много чуден, което според мен е странно. Смисъл, Коста Рика си е туристическа дестинация доста. По принцип препоръчаха банка за обменяне на пари. Ето това е банка Национал, обаче опашката стига до много зад мен. Никакъв шанс. Не знам дали защото е събота, дали защото сме на центъра на главната улица, но зверски голяма опашка, която няма как да изчакаме. Стигнахме до централния пазар Меркадо, който от 1880 година. Много важна информация, но понеже я пише там лесно, затова я казах. И чакаме също сега да дойдат останалата част от групата и да влезем в пазара, който казаха, че трябва да се построи задължително. Понеже леко захладня, ще обличаме ветровката. Тук дори светофарите са с някакви звуци като на птичета. Сме вътре, доста по-топло е, закрит е пазара и не вали съответно, но е много шантаво. Всякакви храни, плодове, зеленчуци, мирише на най-различни миризми, и хубави, и не хубави, различни кухни, повечето от които те сервират в листо. Това е да, са техните хали. Сме вече в зоната на подправките и тук ароматите са неописуемо много и различни. Е, тук пак подправки. На някой да му кажеш пура вида. Излезахме от пазара, голяма лудница, продава дори животни в него. Сега се качваме на автобус и отиваме към... What is our next destination? We're holding at lunch. Okay. Oh, we have music. А в автобуса даже има и музика. Pretty woman, walking down the street, pretty woman. Thank you, my friend. Сега отиваме в Чайнатаун, а през пътя ни се продължа колегата с испански песен. Сега ни доведохме в едно заведение, в което ще едем местна храна за обяд. Отвън изглежда по-гадно. Сервираха ни храната, традиционно местно меню, което можеш да избираш между телешко, пилешко или риба. Интересното е, че стариканците ползват малко банана като картоф. Насякъде има запечен банан и черния боб много върви тук явно. Както сега ще опитаме традиционно местно стариканска кухня и пиеме фреш пайнапъл от... Когато кажа, заповядай. А как беше на български? You can do so, just simply click here. Ананас. Смятам да опитам типичен вкусът американски десерт, който изглежда. По едно кремче и да продължаваме тура. Е, какво кремче, то не мога го видиш дори, че е десерт. Е, това е десерт. Следващата точка, която ще посетим, е музея на златото. Това, което казах всъщност е, че е много охранявано място, защото има много злато. Трябва да се оставят раниците на шкафчета, се свалят шапки, за да може да се виждат лицата на практичните маски.
матрицата от Вослък и формата, която е съответно. Може да се направи само един единствен път и това е право уникално, защото когато се отлее златото, се разтапя Вослъка и повече не мога да направиш нещо. И ние снимаме Шан тайно, защото нямаме право. Интересно е как са си правили преди татуировки, ето може да видите за тези неща, изтъркайки нагоре и като печати. Т.е. това още преди не знам колко хиляди години е имало татуси. Видяхме набързо музея на златото. Любопитане, бих казал, че може да се мине на спортно бързичко да те разгледа, а ние сега продължаваме към следващата точка. Зад мен е Националният театър, който е в Сан-Хосе. Това, което е интересно за него е, че на времето е построен от бароните на кафето и се смята, че е само за елита на обществото. Този менталитет, това мисля, не е останало хората и до ден днешен, въпреки че има много представления, които се правят ежедневно по няколко на ден. Повечето са достъпни или дори безплатни, но масово хората смятат все още, че това е само за висшата класа от обществото, не за всички. Има и кафене вътре, в което можеш да седнеш и да пиеш твърдат едно от най-хубавите кафета в Коста Рика. Както може да видите, заваля пак много, а то е по-скоро рами. Но има някакъв дъжд и най-вероятно след малко пак ще спре, пак ще завали, пак ще спре и така нататък. Това е лобито на театъра, а ние влизаме всъщност в 5-10. Вече какъв аромат има? След като разгледахме основните забележителности на Сан-Хосе, сега отиваме да обменим пари и ще се отправяме към хотела, защото днеска трябва да се приберем по-навреме, да починем добре. Утре рано в 6 часа тръгваме към Туртугер. Паднахме такси, за да отидем към някакъв мол, за да обменим пари. Разстоянието, което ще изминем, 4 км, за 14 минути го дава Google. 6 долара казаха, че към 5 е нормално. You speak English? El taxi para ahí. Okay. You speak English? В мола абсолютно никой не знае английски, дори не информация. В банката една знае много, много, много бего. Бавни са, мудни, много са тегави. Те ти карат чакай и вече час и 20 минути не мога да обменим пари. И отново се върнахме в центъра, където всъщност ни е хотела. Да ви кажа честно, това с парите малко мен лично ме напрегна. Да няма къде в центъра да си обмениш пари. Да, успяхме да обменим, ама с такси, до мола, в мола се чака на опашки, не разбираш никой. И накрая, за да ти обменят, искаха паспорт, хотел, номер на стаята в хотела, мобилен телефон, кръвна група, само да притиска. И загубихме час и половина само за да обменим пари. И тия неща малко ме дразнят. Всъщност, в последствие се оказа, че почти навсякъде може да се плаща с карта, дори на най-странните места, но естествено е хубаво да разполагате и с пари кеш, затова ако имате възможност, ви препоръчвам да обмените предварително, особено ако ще пристигнете уикенда, защото видяхте за какво става въпрос. По отношение на английския, имайте едно на ум, а колкото до Сан-Хосе, ще оформя моето скромно мнение по следния начин. Като столица на Коста Рика, така и така като сте там, може да разгледате набързо, но не това е чара на страната. Той е по другите места, които ще видите в следващите видеа. Това беше за днешния епизод. Благодаря ви, че гледахте и благодаря, че останахте до края. Благодаря ви, че сте се абонирали за канала, а ако не сте го направили, абонирайте се сега веднага, цъкайте и към банката, бързо е, лесно е, не ви коства нищо и даже е безплатно. Ударете и лайка, ако ви хареса и напишете един коментар тук в YouTube под това видео, за което ще ви бъда благодарен. Благодарен съм и на 2MCO, благодарен съм и на Photosynthesis, а вас ви очаквам в понеделник за новото видео.